Така. Соч, какво ще правим сега, знаеш ли? Казвай. Ще правим интервю за стриминга, гейминга и като цяло за това как си започнал и какви идеи имаш за напред. Мгм. Погледна ли въпросите, които ти изпратих? Да. Да, Горе-долу ги запомних, но ще импровизираме. цялото нещо ще бъде импровизация, така че аз мога да те попитам първо и може би, нали, това ще е основа на нашето интервю. Защо започна с стриминга? Беше ми любопитно какво е. Любопитно ми беше какво е усещането и каква е тръпката. Какво И, е усещането и каква е тръпката на стриминга? как да ти го кажа, отначало едно притеснено, не знаеш какво ще се случи, колко човека ще влязат. Нормална реакция, както викам аз. От колко време стримваш? Тази година става 4 години. 4 години. 4 години. На коя дата помниш ли? А, беше... Сега ще ти кажа. Кажи. Август ли беше, септември ли, ще излъжа. Преди 4 години. В зимни условия. Ехе. Когато навънка е студено, а ние седим до... Ще го кажа по-простено. Седим до печка, която отдава много голяма жега и си пикаш винцето и си пускаш стрима и се запознаваш с нови хора, което е нещо уникално. Това е много хубаво. Добре, коя беше първата игра, на която стримва, помниш ли? Помня. Добре, коя беше тя? Ива Уест. Защо реши да стримваш точно нея? Първо беше едно от по-новите, която беше излязла. Добре. И беше на такава тематика, която мене ме грабва. Приключенски. Пъзели. Игра с мисъл, така да ти го кажа. Примерно, как да минеш, какъв пъзел да разгадаеш, как трябва да го направиш. Така, така. Нали, има си приключение, има си пъзел, има мислене. И оттам ми тръгна всичко от тази Ива Уест. Как се насочи към коя платформа да стримваш? В началото имаш ли някаква идея като цяло как стават нещата и как трябва да станат нещата? Ами, гледал съм в Twitch как става номера, видях, че е трудно, прекалено трудно. После видях в TikTok, което е средно, но е една идея по-лесно. И първоначално започнах с YouTube. Там бях примерно 6 или 7 месеца продължение, при което реших да пробвам в TikTok. Спряхме в YouTube и почнах в TikTok. И оттам тръгна това забавление, така да го кажа. С нови запознанства, нови приятели, хора, които се уважаваме, които поддържаме връзка, които и все още поддържаме връзка. Може да сме на големи разстояния, може да сме на близки разстояния, но важното е, че се уважаваме. Това е Това, много хубаво. това е най-важното нещо в едно нещо. Уважение, разбирателство и естествено приятелство. Това е много хубаво. Добре, кой те насочи? Имаше ли някой, с когото а, си коментирал тази идея за стримовете в началото? По принцип не. Тази инициатива я реших изцяло сам. Изцяло сам. Изцяло сам. Ето ще дам пример.
А, Отначало много обичах да гледам Така. хора, които стримат, нали, известни личности говоря, като Емо България и куп още. Но тези хора, които съм ги гледал, аз съм се забавлявал и съм се смял с тях. И една вечер, както стоя просто, и стоя и си викам, какво ли ще е, ако аз го пробвам, нали, това нещо. И това гледане на други стримери и геймери и една вечер, нали, ти казвам, ако може на ти. И една вечер си казах, бе, що да не пробвам, викам, нали, да видим какво ще стане, какво ще е усещането. И още с първото излъчване в YouTube, там по принцип е съвсем коренно друга игра, защото първоначално там почнах, а в TikTok почнах съвсем по друг начин. И така, беше ми едно притеснено, стресирано, едно такова. Викам сега какво ще стане, да не се обърка нещо. Влизат хора, пишат ми как си, здравей, откъде си ти, но и аз мълча като пукал, викам какво А става говорим тук. за стрима в YouTube, първия. Да, първия, съвсем първия. Чудесно. И стоя като пукал и викам какво става сега, как да отговоря, само а, стоя и само казвам да, да, здравейте, да, да. Аз се чудя какво да кажа. Добре, как започна всъщност? Някаква по-специфична техника имаше ли в началото или чисто визуално на съветите на YouTube си го отдал? Ами, пр- преди да почна всичко това, бях чел условията в YouTube, какви са, що са. И тук там нали, разпитах, нали, как става, с каква програма, нали, как, защо, да ми обяснят, нали. Обясниха ми, нали, имаше и помощ от тяхна страна. И вече горе-долу, като почнах да разбирам как става с което и оно, и почнах вече, естествено, Чичо Google. Чичо Google помага за абсолютно всичко. Ако не е Чичо Google, има и друго. Чат GPT, Така е, което го измислиха наскоро. така е. И всичко е от информация. Странична информация. Повечето е странична информация и помощ от приятели. Това не го отричам. Добре, спомена, че в TikTok си започнал по различен начин от колкото в YouTube. В YouTube си бил доста притеснен на първият си стрим. Как беше в TikTok? Ами в TikTok вече беше по-леко, защото знаех какво е. Знаех какво е напрежението, знаех какви хора влизат, какво почват да те питат. Нали, с въпросите как си, откъде си, днеска какво ще играеш, примерно. Нали, казвам ти точен пример, каквото са ми писали. Да. И а, в YouTube бях почнал първоначално с класически игри от моите години. Много стари игри. И имаше един период, вече като разбраха всички, че съм пуснал, че почвам да пускам в TikTok. Така. И като ме разбраха, и повече хора почнаха да идват. И отначало бяха ме запомнили с човека с класическите игри. Големия лайф, който съм го правил с много хора, той са много, бих казал 30 човека максимум. Бяха влезли едно време, когато нямаше компютър още, имаше атарта. Нали? Всеки ги помни. От 90-те, 80-те всеки ги помни. Така. И аз, понеже съм колекционер на такива игри и все още си ги пазя, и ми хрумна една идея да направим един 3-4 часов стрим на такива игри. И това включваше гостите, които са при мене.
т.е. гледащите, които ме гледат и коментират. И играта беше следната. Всеки от чата или от гостите си избира произволно. Пускам я, наслаждават се. В момента, в който им писни, казват, имаш ли тази? Проверяваме, оп, имаме. Чат, пускаме. Наслаждават се. После казват, примерно, имаш ли танкчетата? Казвам, да, имам ги. Искате ли я? Искам я. Шат, пускам я. И къде навърна, кои години, мале, и шашкат са, просто връщат си, не само аз, и те си връщат спомените. Така е. Така е, определено е така. Имаш доста силна връзка по това, което чувам с хората, които те подкрепят и те гледат. И те такива, които по някакъв начин са се опитали да ти помогнат или са ти дали насока към следващата игра, с която да стримаш? Значи, за това нещо, аз отначало, вече като направихме 2-3 години, максимум 2 години като направихме, и си водих списък, електронен списък. Примерно, примерно флекчето, флексус, триксус, тире, примерно Call of Juarez. Има такава игра. Следващия, примерно, еди си кой, еди си коя игра. Нали? После, еди си кой, еди си коя игра. И аз по този списък се водя и ред по ред ги пускам. Това е много хубаво. А ти имаш ли любима игра, която да стримаш? Ами, много са. Не може да се избори една. Много са, прекалено много са. Ами, как да ти кажа, в момента, в който излязаха това чудо на техниката компютър, и аз още като дете, като имах първия си компютър, и нали знаеш, на всяко дете мечтата му беше това, забавлението. Да, това е мечтата на абсолютно всеки. Така. И всеки е гледал това нещо, забавление. И от тогава да съм бил, сега ще кажа, аз съм 90-ти набор. Да съм бил 7 или 6 или клас. Ще те излъжа. Не помня точно кога. От тогава до сега, сигурно безбой, са минали през ръцете ми. Както казвам, нали, на моите гости. Безбой са минали през ръцете ми. И просто са много. Има красиви, има такива, които те карат да не спираш постоянно на тях да си, защото има пъзели, има не знам кой, не знам, що мислиш, и то те вкарва още повече. Това е много хубаво. Спомена, че нали, в началото е имало и хора, които все пак, приятели или познати, са ти давали съвети за това как да започнеш. Какви са първите стъпки за започване на стриминг? Баш първите. Ами да, баш първите. Ами, Подготовка, визуализация, не, правили тестове някакви. не, никакви тестове. Просто го решихме на момента с моя добър приятел Николай, под прякора Деди. Нали, всеки така го знае. И даже като дойде при мен, така си приказвам с него. Много, Да. много добър човек. Държи на майтапи. Нали, това трябва да го подчертая, защото да не стават грешки. И той ми е помагал. Директно настроихме го и казахме старт и старт. Отряс. Добре, кое настроихте? Ами първоначално като почнахме в YouTube. Настроихме си студиото, примерно както е моето лого на Soul Bad Guy.
Така. И пишеме, нали, на тема, прямо темата е ли си коя игра. Като заглавие, здравейте в нашия стрим, примерно, отначало така го почнахме. Здравейте в нашия стрим, надявам се да се забавлявате. В скоби. В скоби, нали, защото ние обичаме да се базикаме. Да, да. Бяхме написали, нали, отварям пак скоба и бяхме написали ден или вечер без усмивка не е ден и вечер. Затварям скоба. Много хубаво. И от тогава до сега да, имало е пречки, нали, имало е такива, дето хейтъри, нали, както им казват. Има такива, дето идват, правят са на тарикатите, но естествено има хора зато и нещо. Когато ги няма, сам аз наред. Добре, имал ли си колебание за стримовете? В смисъл? Притеснението в началото на първите стримове винаги го има. То така и преди първия клип и преди първата песен. Но има ли си колебание нататък в процеса на работа с платформите, с игрите? Има ли си колебание, че това примерно не ти доставя удоволствие? Не. Абсолютно никакви колебания съм нямал. Изцяло го правиш за удоволствие. Изцяло за удоволствие и като хоби вече и с идея го правя да се запознаваме с повече хора. И по този начин можеш да разбереш кой какъв човек е. Нали, защото всичко започва с едно запознанство, здравей, добър вечер, как си, що си. И оттам тръгва вече всичко. Говоря, нали, като как да го кажа, почваме един разговор. Електронен разговор, така да го кажа. И оттам почваме. Здравей, здравей, как си? Добре съм, ти как си? Перфектно. На какво си днеска? Тото и много хубаво. Браво на тебе, нали? Радваме се за тебе. И оттам се тръгва лека по лека. После постоянното пускане, когато сме на лайв. Влизат абсолютно същите хора, нали, които наистина им е забавно, им е интересно. После се минава известно време и си казват, нали, ей, дай да се видим на живо, нали. Нали, деца вика, на камери сме се виждаме постоянно, но друго е на живо. Така е, така е. Ето, даже ще дам пример. Първото ми виждане беше с Даркос 19. И първото ми виждане беше с него. Значи на камера сме се гледали милион пъти и сме се забавлявали и какво ли не сме правили. Всякакви щурди сме правили. И един ден точно аз даже бях поел инициативата, му казах, абе човече, викам, дай да се видим те на живо, викам да видим какво ще стане, какво ще е усещането. Той, да, нямаш проблем, ще се видим, еди си къде, викам, окей, няма проблем, ще се видим. Обаче мина се известно време и, нали, ние си имаме телефон и всичко. Звъни ми и ми вика, бе, Солче, тъй, дай да го променим. Еди си къде. О, викам, супер, той е на 2 часа път от мене, викам, нали? Няма проблем. Обаче в момента, в който той отива, пътува нататъка, аз съм вече там. Ехе. И викам, ще го изненадам. И му звъня, викам, Дарко, къде си бе? Ами еди къде съм. Ага. На еди си кое. И той такъв стои по телефона, вика, ама верно? Викам, верно. Идвай. И като се видяхме първия път, то не бяха прегръдки, не бяха целувки, нали, говоря нормална целувка, нямаше езици и такива, нали. После се видях с Волкери. След него се видях с едно момиче, което подправя кора Зън. Разказвал си ми за нея. Да.
И естествено, на най първо място бях се видял с Николай Кънев. Значи, с повечето хора, които сме се разбирали, дали в електронен чат, дали видео обаждане, дали аудио обаждане, разберем ли са да се видим, виждаме се, хахо-хихи, дали те ще отидат с приспиване, дали аз ще отида, нали. При мен пътуването е трудно, защото все пак аз съм женен с дете. Това е много хубаво. И общо взето е така. И продължавам в същия дух. С нови запознанства, нови хора, които обичат това да гледат, което правя. Това е чудесно. Може би тук е момента, в който да те попитам, имаш ли нещо против да ти задам въпрос, който да е насочен малко повече към личния ти живот извън стриминга? Може. Винаги, Зависи, ако мога да отговоря. да, винаги ли си успявал да разграничиш времето за семейството и времето за стримове, или те вървят ръка за ръка? По какъв начин стават нещата? Ами, отначало, като почнах, бях се втълпил в стримовете и бях почти всяка вечер. А получи ли подкрепа тогава? Винаги. Винаги. И понеже, как да ти кажа, аз го усетих това нещо. Всяка вечер сядам, приказвам с други хора и после си викам на акъла, чакай бе. Не съм сам, не живея сам, нали. Трябва да има малко равновесие, деца вика, везната да е наравно. Така. И с моята жена бяхме го обсъдили това нещо и си казахме така. Една вечер на лайв, една вечер със семейството. Да може да има баланс. Това е много хубаво. Защото един баланс няма ли го разваля с всичко. Така е. Тук за хората, които не ни познават толкова добре, ще кажа, че с теб сме си говорили много, на много различни теми и знам, че никога не си ощетявал нито себе си, нито семейството, нито приятелите, нито хората, които те подкрепят в социалните мрежи. Това е много хубаво. Това е вярно. Това е много хубаво. Какво би посъветвал хората, които те гледат през екрана? Хората, които вече с някой от тях си говорил, с други си се виждал, с трети те първа се запознаваш. Какво би ги посъветвал? Ако имат въпроси, които да са свързани с стриминга и искат да започнат да правят стримове в някоя платформа, би ли им помогнал по някакъв начин? Значи аз съм го казвал неведнъж. Имало е такива хора, които между другото забравих само да отбележа за още един стример. Оберон. Просто забравих, извинявам, че те връщам малко назад, но просто забравих. С това момче съм се виждал наживо. Беше дошъл при мене в моя град с такава изненада от негова страна. Той беше ме изненадал тогава. Беше ми звъннал, ми каза, брадърче, как си, нали, пилно, и викам, добре съм, бе, нали, почувам се тук с малкия си играят, пилно, вика, супер. И директно на въпроса, искаш ли да пием кафе? И аз такъв се пуля вкъщи, викам, чакай бе, какво кафе, викам, ти къде си, викам, аз къде съм? Да, аз съм при тебе. Викам, как си при мене? Тъй каза, додах при един познат и знам, че ти си от тук, каза. И викам, нали, ще се обая, да пием кафе.
И аз се замислям и му казвам, ти къде си точно? И нали, неговия познат му казва адреса. Викам, стой там, до 2 минути съм при тебе. Значи да ти кажа, като го видях, дидиш ми да го фана и да го фърля във въздуха и да го фана като булка. Нали, точно казвам. Това И означава, че не само ти правиш изненади, и те ти правят изненади. абсолютно, абсолютно. Значи, как да ти го кажа, с всеки човек, който съм се запознал през интернет и съм се видял на живо с него, не съжалявам. Това е много хубаво. Надявам се да си останете все такива приятели и добри познати. Тук обаче е време да те върна малко в самата същина на интервюто, защото се замислих, че не те попитах откъде идва никнейма ти. Салбав ли? Да, Ами, той дойде още като ученик. Още като ученик ми дойде. Аз по принцип са ми казвали много никове, но като ми го измислиха този и си останах на него. И защо So Bad Guy, нали? В превод е а, човека с лошата душа. да. А пък аз като малък съм помагал на много хора. Нали знаеш, на всеки помагаш тюни и изведнъж като спреш и ставаш лошия човек. Така ли И, стана? и, и оттам тръгна този ник. Ясно. Добре, обаче пък ти се припознава в този ник. Каза, че са ти измислили много никове, но този ти е паснал. Да, този ме пасна, защото с годините назад, като се върна и като си спомня през колко неща сме минали, не само аз, нали? И аз, и жена ми, и с познати приятели, стари приятели, съученици, дето сме им помагали. И, и изведнъж като прекратиш всичко, защото усещаш, че някой те дърпа назад. И като те усетят, че вече нямат тази подкрепа от мене, и казват, той вече е лош, нали? Той вече не е такъв, той е онакъв, той е онакъв, разбираш? И, Той и, се да, и оттам почват, той е гаден, той е такъв, той е лош, нали? И оттам тръгва ни късва обадля. разбирам. Добре. Аз малко попромених въпросите. Не случайно в началото те питах дали си ги погледнал, защото за мен воденето на интервю не е просто структура от 11-12 въпроса, които да си ги следвам и да съм като сега въпрос номер 4 е следния. А, Воденето на интервю като цяло е един разказ на една история. В Мгм, случая разказваме за теб като стримър. мгм. За теб като човек няма да говорим толкова, защото смятам, че тези хора, които наистина са проявили желание да те опознаят по някакъв начин, са разбрали доста за теб. Обаче тук имам един много интересен въпрос. Ти си родител на дете. А, Какво мислиш за прекарването на време в интернет и като цяло на компютър върху техника? От страна, от гледна точка не като стример, а от гледна точка на родител на дете. Ами, ще го, ще го кажа така. Както преди, нали, моя баща се е държал и е контролирал, така да го кажа, нали, защото ние сме деца, нали, тогава по нашите години излязаха компютрите. И имали сме контрол, защото аз съм близнак, ние сме три деца. Ехе. Да, ние сме три деца и постоянно се чепкахме кой да е първи, кой да е втори. И тук идва родителя. Контрола на родителя идва тук.
Прямо единия седа еди си колко време. Свършвам времето, става следващия. Третия казва няма да сядам, нали? Аз изморен съм, ще лягам. И аз, защото тогава се опитвах да мамя много, като всяко дете. И Всяко дете като, има да, моменти, в които то даже не е измама, просто за да децата. стоиш по-дълго да се Да, разсейваш, да се кефиш. това е И начин. има моменти, в които съм стоял до много късно и родителите ми като се усетят, само ми свиркват. Нали, казвам го както го знам, нали? Само като ме извикат, аз само така се обръщам и като ми казват така, знам. Так, спираме, лягаме и тъй. И, Добре, а и мисълта ми е такава, че както са ме възпитавали мене, така се възпитавам и моето дете. добре, а детето ти било ли му е интересно да те гледа или ти пускаш стримове прекалено късно? Имал ли е момент, в който детето ти е до теб и те гледа, примерно? Имало е. А имал ли е Даже, момент? даже, даже е сядал в мене, докато играя и говоря с хората и като го видят, защото, нали, пак казвам, на камера сме само в TikTok. В YouTube не сме. Там е просто картина. И в TikTok, като го видят малкия и защото има такива, които на момента са запознавани, прямо втори, трети път влизат и не са го виждали. И през деня той като мине, аз просто го хващам, сяда в мене и гледа с мене. И в момента, в който гледа с мене, хората, които ме гледат, само викат, ох, че сладко детенце, ма ти мълни. Даже имах случай, аз на лайв бях с 10 човека вътре и, нали, сина ми идва и аз казвам, айде, ела, тати, нали, ела седи, сега ще погледаш тук, ще се позабавляваш. И той го казвам на живо пред 10 човека. И едно момиче, не знам точно, не помня точно как се казваше, под никнейм, не я помня, само гледа и вика, ало, какво хубаво детенце, ти си мучичо, нали? И аз само така стоя, викам, извиняйте много, викам, но не знам дали ме разбрахте, нали, ще се повторя. Викам, това е сина ми. И те стоят, гледат и викат, ма много си млад, каза да си родител. Викам, млад, не млад, тако се. О, това е много хубаво. Млад, не млад, викам, тако се. Добре. Мисля да приключа това интервю с един доста интересен въпрос. Именно, какво би предал като послание към аудиторията, която те гледат? Ами, какво бих им предал? Да следват мечтите си. Имат ли мечта за сбъдване, искат ли нещо да постигнат, да направят, да може да се гледа, да се разпространи из интернет, да не чакат. Имат ли я тази мечта, имат ли я идеята измислена в главите си, деца вика. То всичко, как да го кажа, то всичко стига до там. До идеята. Имаш ли я идеята и фантазията най-вече, защото трябва да си голям фантазиор, за да направиш нещо велико. Имат ли идея, имат ли я фантазията и мечтата, да не се отказват. Мечтите са за сбъдване. Просто, Много просто, послание. просто с две думи ще го кажа, нали, малко като комик. Следвайте мечтите си. Много добре, много ти благодаря, че прие като цяло това интервю. И за мен беше голяма чест. Ashes of the kill